В една връзка мъжете не искат много, искат основно мир. А повечето жени дори не знаят какво означава това. Мир не означава тишина. Мир не означава, когато жената е ядосана да си мълчи. Мирът се прибира от дома при жена, която не е във война с него. При жена, която не прави скандали за неизмитите чинии, която не използва половият контакт като оръжие. Не използва срещу мъжа си неговите грешки от преди 4-5 години и напомняйки му ги при всеки удобен случай. Всъщност мъжете няма да ви напуснат, защото сте качили килограми. Те ще ви напуснат, защото всеки път, когато се приберат вкъщи, имат чувството, че са на бойното поле и вече се чувстват уморени да са врагът в тази война. И по едно време започвате да се чудите защо започва да работи повече и до по-късно. Защо прибирайки се му отнема повече време, защо изглежда все по-отдръпнат. Защото домът му вече не е неговото убежище, а място, където е атакуван. Ето нещо, което жените не разбират. Когато мъжът се чувства уважаван, желан и в мир, той ще премести планини за тях. Той ще осигури, защити, поправи, ще остане лоялен. Но да не бъде уважаван, да бъде критикувано всяко едно негово движение, да го карате да се чувства, че каквото и да прави никога не е достатъчно, той няма да ескалира. Той просто ще се изключи. Още преди да сте забелязали и него вече няма да го има. Затова, дами, ако имате подобни отношения, то имате две опции. Може да имате брака, който сте желали, или егото си. Изберете едно от двете.